Skate buteka polskia. Как пуши. Камионите не пушат толкова. Вятър има жесток, наистина. Да е спасито. Аз съм си много тежък 45 футов контейнер, а 45 футовия идва не на толкова от кабината отзад. Много неприятно. А там мацка по принцип къде ми дава контейнерите, вчера се обади и вика, можеш ли да качиш 45 футов. Те не знаят ли с какво ремарке съм, качвал съм и друг път 45 футови. Що не казах не мога? Е, само е яд. Деспасито. Стана 9 часа, аз трябва да правя митница на Молскрон и съм за Париж 2 часа разтоварване. Не, няма как да стане. Защото тук на митницата, ама минимум е половин час. Това е в най-добрия случай. Оха, ай бандата.